най-вече Мариан Вайда, треньорът, когато постигна най-големи успехи. И от вчерашните мачове да толковасове или пък да използва максимално сервиса си, това, което прави при други мачове. Тук няма да успее Джокович. Много хубава комбинация. Сила плюс техника. Хачанов на 22 години си играе със самочувствие не само срещу звездите, и срещу младите си сънародници, съперници. Знаем още... Много добре ползва диагоналите Джокович в първия гейм, в който сервираше, и сега така започва. Знаем, че фамилията Джокович вече се свързва и с носителя, ще стигне и ще играе за 250 000 утре. Другата интрига е, че Джокович има да си връща за конфузната загуба на финала на този последен турнир миналата година от мастър серията в Париж, в зала Берси. Но тогава пък 22 годишния руснак направи перфектен турнир. Ето и сега леко изтласка Джокович назад, да финишира с много острия форхенд по правата. Той по принцип играе с доста затворен хват, но както лифтира, така и много силно удря от дядото по бащина линия на Карен Хачанов е наполовина арменец, оттам му идва и малкото име, то си е арменско малкото име, собственото Карен. Иначе той си е роден, живее си в Москва. Джокович обръща силата. Какво става? Джокович е прибавил още повече форхенд. Както започна с страхотни удари Хачанов, Джокович го контрира, и не само го контрира, но изпечели точката с някой. И въпреки това виждаме, че всеки може да се подълги от основната линия, но не може да се използва добре ръста за малко по-ефективно, по-бързо печелене на точките. Така си е научен по-испански, така си играе Хачанов. Между другото, негов идол е бил Марат Сафин, водителя в два турнира от шлема. И това излетя. Хачанов е пробит. Ето го този изумителен бекхенд на Джокович. Дано има повторение. Сърбинът внимач имаше страхотна серия победи над испанеца. Главно заради този бекхенд. Стоейки близко до основната линия, просто го разпределяше. 1-4. Този път много пи. Кара и този бекхенд сърбина. Видя се като че ли Хачанов посяга към топката. Е, върна си го. Ама вижте къде играе руснак. Стъпил върху надписа. Абу Даби, а това е сигурно на повече.
като столица на емирствата е Абу Даби, което е и най-голямо като площ. Второ по население след Дубай. Контраигра. Браво на Сочанов. Тази топка излезе и точката е за Руснака. Може би едно от най-хубавите разигравания. Публиката доволна, разбира се. Какви топки гони световния номер едно. Браво и на двамата за това разиграване. Ето тази физиономия говори много. Чудесен ретур на Руснака и пробива е върнат. Ей, сета свършва с двойна грешка. Това е тениса. Може си брилянтен до тук и в решителния момент да се самоубие. Прави без изобщо да затрудни Руснака. Една проява не в стил Ала Джокович. Гейм. Изключително силно впечатление направи, затова и мнението на специалистите, че най-достойният да спечели открито на Австралия. След това вече ще почнат догадките, зависимост от това каква форма се намира Рафа Надал. 11-кратният шампион от Ролан Гарос. Но там ще чакаме вече да дойде сезона на Клея, където нищо чудно да видим тази година и Федерер. Много му се искаше да видим дали ще посмее да играе или пак ще икономисе енергия за втребния сезон. Тук съдиите мълчат и май топката е добра. Дали закачи мрежата, Джокович? Сега ще гледаме. Има усмивки. Едно Деми Воле, което се вирна много. Но сръбския бързак стигна до топката. Не се вижда. Не, май не е закачил мрежата. Ето тук да видим. Ако закачи мрежата преди да падне топката втори път, това значи точка за съперника. Е, точно на Джокович да му се прави серия от къси топки и само ще стане шоу за публиката, иначе. А това пък е ретур уинър. Но ето какво направи Хачанов. Пълно съсредоточаване и ретур уинър. Това следва. Първия слайс форхенд. Желаем успех. Мисля, че играе с много силна тенисистка, ако се налъжа в матч срещу Кристина Макхел. Трябва да играе и това е за влизане в основна схема. И да не успее, все пак много е силна американката. Ще дърнем жребия на Григор. За сега го няма. А ние другата седмица ще предаваме най-интересното от 250-ката в Пуне, в Индия. Бившия известен турнир в Ченай се премести малко по-назад. Дигна ръка в знак на извинение, но това е заради спин, силното горно въртене, пък пробива и на нула. Thank you.
Това беше направо тероризиране. Всяка една точка. Вече върви към реванш, въпреки че днес отстъпи на Кевин Андерсън, южноафриканския гигант. Трудно с една-две точки. Отлично изглежда и физически, и технически. Победа за Ноле! Честито, Джокович ще играе за четвърта титла утре. А пък няма да видим мечтания матч между него и Рафа Надал. Върна си за конфузната загуба на финала в зала Берси в Париж.